То хвана течение. Да, бе. Дали е течение или просто са му дали жега вътре. Буквално Ами аз го гледах тук единия, не знам се той не качва. спря да гори и не мога да тръгне нагоре. И фащат някакви течения и то между другото, като ги нагрее слънцето, сега ще се дигнат много. Така е? Да, вярно. Макар че толкова пък да ги нагрее. Слънцето е голяма сила. Шаро, Я го виж оня горе, дето. Шаро, Шаро. Харесва ли ти на тебе? Ти защо с нощи ме Харесва лая, ли бе? ти на тебе? Що ме лая, като се върнах? Не ще ме пусна си влезна. Еми да, но знаеш какъв зъл. Къде да скачаш, Шаро? Има бъдеще. Ела такава. Има надежда, не скачай. Ще има още по-кали днеска.